Последното и предполагам най-важното. Собствеността върху семейната къща и акциите от козметика Нерта, които ми принадлежат и съставляват 40% от общия пакет акции, стават собственост на моята внучка Ева Пачеко Уерго. А останалият процент акции се разпределя както до днешната дата. На нея. Защо на нея? Роселия, ако искаш, можем да обжалваме. Ще докажем, че Карлос не е бил с ума си, когато го е писал. Можем да го направим. Тишина. Освен това, семейната къща, въпреки че също преминава в собственост на моята внучка Ева, остава с право на ползване от госпожа Росалия Пачеко Ерго до нейната смърт. Като израз на моралния дълг към тази, която беше моя любяща съпруга. Никога, никога, никога дъщерята на една мръсница няма да прекрачи прага на моята фирма или моята къща. Никога! Всичко това е лъжа! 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 Проклета да е, проклета! Моля те, успокой се, моля те! Ще ти прилуше. По-спокойно го приеми. Спокойно ли? Не чули какво каза този глупак? Спокойно! Госпожо, аз само прочетах последната воля на Дон Карлос Пачеко Уерго, отразена в завещанието му. Документът е подписан от двама свидетели, е напълно законен. Законен ли? Какво разбирате вие от закони, господине? Онази мръсница оплете сина ми, за да се омъжи за него. Тя го измами и го прати да гние в гроба. Клетият ми любим син, любимото ми момче. Лелю, семейството ще бъде изцяло на твоя страна. Не, Лауреано, не. Аз съм сама. Сама съм. От 20 години аз съм ужасно сама. Не дей да говориш така. А сега и дъщерята на тази мръсница, на тази кучка, ще дойде в дома ми. Дано Бог се смили над нас. Дано Бог се смили над нас. Ева? Коя Ева? Евроком представя Андреа Делбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. В главните роли Габриел Корадо, Мария Роса Гайо. И с участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената.
Режисьор Николас Делбока. Осми епизод. Спокойно, госпожо. Хайде, легнете си. Аз ще ви донеса един чай, който ще ви направи като нова. Остави ме тук. Не, госпожо, това не е вашата стая. На мъжа ми я знам. Заведи ме вътре. Искам да остана за малко сама. Искате ли да ви правя компания? Не бъди толкова тъпа. Ако си с мен, как ще бъда сама? Заведи ме вътре и си отивай. Искам да се сбогувам с съпруга си. Що ме за това? Ще ви оставя, госпожа. Ето, от тук. Влизайте и сядайте. Хайде. Какво ти, Бути? Нищо. Ама госпожата искаше да я вкарам в стаята на господин Карлос. Искала да се сбогува с него. Как така да се сбогува? Ами ето, нали виждате? Да го оплаче. Да го оплаче. Да го оплаче. Дори мъртъв ти ме преследваш с омразата си. Бъди проклет! Бъди проклет! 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 Дано душата ти никога не намери покой. Дано измъченото ти тяло се обърне под земята. Дано името ти потъне в бордеите, в които се мъкнеше. Смъртта ти е моето отмъщение. Аз те наживях. Омразата ти не ме сломи, защото бях по-силна от теб. Но ми остава още едно голямо отмъщение. Да унищожа единственото, което си обичал в живота си. Кълна се, където и да си, че твоята внучка ще последва твоя път. А тази от сватбата му? Погледни го само. Колко готин е бил дядо ми. Не ти ли прилича на Харисън Форд? Не. Тук прилича на паметника на Гарибалди, който видях в една книга. Глупачка. Но баба ти изглежда страхотно. Погледни я. На времето сигурно е била голяма красавица. Не знам. Никога не я гледам. Как не я гледаш? Виж, че се е залепила до дядо ти. Ако я извадиш от снимката, той ще тупне на земята. За мен тя не съществува, като черна дупка е. Просто не съществува. Разбира се. Далече от очите, далече от сърцето. Нали? Но мисля, че малко преувеличаваш, защото не можеш да наричаш баба някаква си черна дупка. Черните дупки не правят нито сладкиши, нито подаръци. Нали е така? Баба ми също. Единственото ми подаръче от нея беше омразата й. Кукла щеше да е по-подходящо, но все пак подаръците се правят не според желанията, а според възможностите. Самотата, Перла. Това бе подаръкът от моята баба. Самота. Без семейство. Без детство. Без нещо, за което да се хвана. Както и чувството, че не трябваше да оцелея след катастрофата. Чуй се само какви ги говориш. В сравнение с мен, ти си направо късметлийка. Поне знаеш произхода си, докато аз. Нищо. Нищо. Трябва да се задоволя с приказката за тиквата или щъркила. По мой избор. Хайде, ти не си сама, имаш мен, имаш Чарли. Имаме Чарли. Престани да се хващаш за баба си. Не мисля за нея. Тогава защо си толкова тъжна? Спомням си за Адам. За този кретен? Не, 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 не. Не мога да повярвам, че хабиш нервни клетки, мислейки си за този глупак. Но аз още го обичам. Този покойник не заслужава обичта ти. Умрял ли е? Адам, мъртъв ли е? Не, защото още не съм го срещнала. Но ти вече го считай за покойник. Какво има, Томас? Как какво има? Защо се дърпаш така?
Станаха точно 35 минути, откакто се целуваме. Ако си решила да поставяш рекорд, само кажи. Да. Добре, тогава ще отида да потренирам. Ще тренираш ли? И с кого? С възглавницата. Ще се видим утре. Защо утре, Томас? Няма ли да останеш за вечеря? Не, скъпа. Настроението в тази къща не е за оставане. Какво общо има това? Ти си мой годеник и си с мен, нали? В началото е добре да избягваме напрежението. Томас, не искам да си отиваш. Не си отивам. Ще презаредя силите си. Хайде, изпрати ме до вратата, че сам ме е страх. Томас, и мен ме е страх. От какво? От теб. Стига, престани. Няма да ти позволя да страдаш заради този мръсен подлец. Неизбежно е. Ще ти го избия от главата, ако трябва и щук. Перла, дете беше толкова лесно. Адам се е загнездил в душата ми. И не наричай Адам тази пъпчива маймуна, защото на въдицата за смокиновия лист успя да се хванеш само ти. Не бъди жестока. Жестока? Значи съм била жестока. Тогава той какъв е? А? Защото ако си забравила, нека те припомня, че забременя от него, а не от мен. Разбира се, от мен естествено не би могла, защото от природата си не можеш да избягаш. Боли ме, Перла, боли ме. Адам още живее в сърцето ми. Тогава? Да го убием. Какво? Ами да, ще го убием. Полудя ли? Да не искаш да убиеш Адам? Луда ще бъда, ако оставя жив този Адам. Томас или както ще да се казва. Хайде, да направим следното. Да го направим и двете. Хайде. Онзи кретен седи тук. С забързани очи. Ето там. Виждаш ли го? Разбира се, че го виждам. Винаги го виждам. Добре, още по-добре. А сега? Ще го разстреляме. Как ще го разстреляме? Ей така, никога ли не си виждала разстрел? Не. Ясна съм, но трябва да използваш въображението си. Хайде! Бум! Чудесно! Оцелих го във веждите, страхотно! Глупости, престани! Но е много забавно. Бум! Бум! Господи, разпорих търбуха му! Адаме на колене! Точно така! Моля те! Без му обяща ти помагам. Хайде, прицели се така... А сега? Бум! Не, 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 по-силно. Хайде, де. Избий му някой зъб. Хайде. Бум, бум. Много добре. Отнесе му скалпа. Хайде пак. Бум, бум, бум. Ето, сега го изкорми. Стрели по-силно. Бум, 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 бум. Добре. Добре, добре. Спри се, стига толкова. Остави нещо и загрубаря, момиче. Е, как се чувстваш сега? Прекрасно. Браво, браво. Със специалното участие на Патрисия Кастел в ролята на Бланка и Вивиана Саес в ролята на Ана Мария. Да. Да, ясно. Разбирам, добре. Да. Не, не, не се тревожете. Ще подготвя всичко необходимо, за да може Ева да замине веднага. Дочуване. Къде се е дянал? Сакариас. Къде беше? Добре, няма значение. Ела в кабинета ми. Незабавно. Да. Да, разбира се. Защо не? Предупредила съм те да чукаш преди да влезеш. Искаш някой да се усъмни ли? Това ли искаше да ми кажеш? Извиках те, за да ти кажа, че беше прав.
Винаги съм прав. Какво имаш предвид? Да бъдеш баща на детето на Ева ще се окаже много изгодно. Все още не разбирам. Току-що ми съобщиха добра новина, която ще те направи много щастлив. Тази сърничка е наследница на дядо си. А дядото е мъртъв. Зле ли чух или рано си се напил? Нито едното, нито другото, Данте. Искам да се върна в онова градче и да намеря Ева. Какво? Същото. Искам да бъда с нея. Ама чакай, Томас, не мога да те разбера. Преди не искаше да ходим там, за да не я срещнеш, а сега настояваш да отидеш. По религиозни съображения ли или... По какво? Финансови съображения, братле. Ако добре съм разбрал, същата тази Ева е единствената наследница на Карлос Пачекуерго. Наследница? Изстрелът ти пак беше наточен, скъпи. Ела с мен да си взема нещата от къщи и веднага потегляме. Но защо? Да подобрим точността си. Извиках ви, за да ви помоля да ми дадете пълна свобода на действие в управлението на фирмата. Винаги си го правил, да не би някога да си ни питал за нещо. Не. Прав си, Елиас. Не. Но сега е различно и трябва да върши неща, които... Семейното състояние е застрашено от тази нахалница, която наследи чичо ми. Ще трябва да се пипа с по-твърда ръка. Какво значи по-твърда, татко? Че целта оправдава средствата, Малвина. Само дано не се наложи да убиваш някого, татко. Но сине... Не, никакво сине! Извика ни тук като представител на нашите акции, а не като баща. Всъщност, прави каквото искаш. Елиас! Татко, татко, успокой се. Елиас е доста изнервен. Смъртта на чичо много го разстрои. И мен също. Не се тревожи, татко. Имам ти пълно доверие. Постъпи както искаш. В правото си си. Благодаря ти, Малвина. Нямаме резервация. За какво ти е? Кой ходи там, в онова затънтено място? Послушай ме, може да останем неприятно изненадани. Нека да се обадим. Няма, хайде, тръгвай. Чуй ме. Лусила, здравей, как си? Какво правиш, Лусила? Какво ти става, Данте? А, нищо, нищо. Казвах на сестрата, че косата ти е по-рошави от нейната. Хайде, среши се. Хайде. Да, да, добре. Да вървим. Госпожо, госпожо, как сте? Зле ли ви е? Не ви ли боли главата? Нещо? Не, не. А тогава ви боли душата или гръша? Не, нищо такова. Жалко, искаше ми се да ви излекувам. Хайде, Данте, по-бързо. Хайде! Ще ми кажете ли защо госпожица Хелен извика Ева? Не знам и не ме интересува. Хайде, де! Тук няма нещо, което да не ви интересува. Особено ученичките от първи до пети клас. Какво каза? Не се правете на ударен. Какво стана? Кажи, измъчва ли те? Не, Перла, не. Съобщи ми една новина. Аз съм наследницата. Какво? Аз съм наследницата на дядо. Оставила всичко на мен. Трябва да заминеш колкото се може по-скоро. Не да замина, а да заминем. Перла и аз трябва да заминем. Това променя живота ни, променя го. Невъзможно е, Агустин. Но чуй ме, това е абсурдно. Поне веднъж ме изслушай. Добре, престанете. Няма място за тревога. Няма място. Ти, Лауреано, управляваш 24% от акциите, които са на децата ти. Вие, Агустин, 11%, аз 25%, което сумирано прави 60%, докато онази на трапница има само 40%. Но 40% е контролния пакет, Лелю. Не, и ако се обединим. Не е нужно дори да го споменаваш. Можете да разчитате на мен, госпожо. Добре.
Наистина много добре. Като за начало, за президент ще изберем Лауреано. Благодаря ти, Лелю. Изборът ми се струва много сполучлив, госпожо. Лауреано изцяло може да разчита на подкрепата ми. Извинете. Агустин? Да? Сядайте. Да, госпожо. Ти, Лауреано, като президент, ще изпълняваш точно каквото ти кажа. Малко по малко трябва да неутрализираме тази нахалница. Искам я вън от фирмата. Дори ако е възможно, вън от страната. Агустин? Да? Вие ще организирате всичко това. Обмислете го добре. Един от начините би могъл да бъде продажбата на предприятието на друго акционерно дружество, в което участваме. Участваме само ние, разбира се. Без онази кучка. Извинете ме, госпожо, но това ми звучи като измама. Какво? Не, Агустин. Това звучи като справедливост. И най-красивата къща в града. Не, с градиня, с цели гори и с огромен плувен басейн. Толкова огромен, че да ни трябват поне петима спасители. Не преувеличаваш ли малко? Мечтите са безплатни, нали? Не, забрави за басейна, защото и трите летни месеца ще прекараме на Карибите. На Карибите ли? Разбира се! Слънчице, ох, какъв кеф! Представиш ли си го Чарли с тъмни очила? Веднага ще свали някоя бебешора. Чакай. Ти каза 3 месеца, през останалите 9 къде ще бъдем? Как къде? Във фирмата. Във фирмата ли? Там пък какви ще ги вършим? Не се ли сещаш? Ще работим. Ние сме собственички на Козметика Нерта. Най-големият производител на козметика в цялата. Но аз не разбирам нищо от бизнес. Хайде по-спокойно. Все ще има някой, който да разбери и да ни покаже каквото трябва. Но първо, като влезем във фирмата, не трябва да говорим изобщо, защото който много говори, той много греши или в затворената уста не влизат мухи. По твой избор. И каква роля ще изпълняваме там, щом ще седим като онемели? Ролята не знаеш ти. Виж, светът се дели на говорещи и на слушащи. Говорещите си мислят, че слушащите винаги знаят повече и затова говорят, за да се харесат на слушащите. Схвана ли мисълта ми? Не, нито дума. Къде отиваш? В дома на Доминго и Роса. Искам да кажа на Чарли, че е станал бебе милионер. И аз идвам. Любопитна съм да видя как ще реагира. Вече знаете, Агустин. Искам нахалницата да остане вън от всичко. Без значение какво ще правите, за да го постигнете. Ясно ли ви? Разбирам, госпожо. Считайте го за изпълнено. Дано. Ана Мария? Да. Искам да ти кажа, че все още имаш време. Време ли? За какво? Знаеш много добре. Разсъждавай. Стария това, стария това, а накрая остави всичко на другата внучка. И постъпи много добре. Аз не съм негова внучка. Моята фамилия е Родригес, а не Пачеко Уерго. Глупачка. Много си наивна. Какво да се прави? Родила си се за изтривалка. Благодаря ви. Приятно изкарване. Качи багажа ми стаята, аз ще сляза. Ама защо е това бързане? Искам да намеря Ева. Искам да проверя дали тази Ева е същата Ева, която наследи стария. Ако се окаже така, с Богом, Малвина. Още тази вечер се женя за контролния пакет акции и ставам единствения наследник на Нерта. А ако откаже да се оженим, ще настоявам да си останем приятели. Да не се провали годежът ми с Малвина. Не мислиш ли, че е по-добре той наистина да се провали? Какво имаш предвид? Томас,
Ако тази Ева е същата, която ни трябва, ще стане много добре. Защото така ще се ожени за 40% от нерта, което е повече от 12%, нали? Знам, но ако тя не желая да има нещо общо с мен, тогава ще се примири с Малвина. Тя ми е годеница и аз я обичам. А, да бе, да, за малко да го забравя. Значи, няма да ти попречи, ако станем, примерно, братовчеди, а? Братовчеди ли? Да. Защото аз ще се ожене за Ева, без да ми пука, че тя ще страда по теб и ще ме нарича Адам. Добре. Отивам да я търся. Чакай, чакай. Как изглеждаше тя? А косата? Май беше руса, нали? Хайде пак. Едно, две, три, хоп. Се иска да му обръщаш внимание. Да. Чудесен и се държи като принц. Истински принц. Какъв ли ще стане като порасне? Ей, какъв ще станеш? Я да помислим какъв. Ами, човек, какво друго? Не глупачки, имах предвид професията. А, да, нека помислим. Да помислим. Има физиономия на адвокат. Макар, че като се напишка, се надува като съдия. С теб не може да се разговаря сериозно. Хайде, да помечтаем. Аз бих искала да стане известен лекар, като онези, дето ги дават по телевизията как помагат на хората. Като доктор Соколински ли? Не, не, не точно такъв. Представяш ли си го, Чарли, да получава майките, че не бива да бият децата си? Наистина не мога. Би ми се искало да стане ветеринар, защото обичам животните. Не, сетих се точно така. Укротител на лъвове. Представиш ли си как пътува по целия свят и го аплодират милиони хора? Ами, като актьор в телевизионни сериали? Не, не, горкичкият. Журналистите няма да го оставят на мира. Ще го гонят за снимки дори в банята. Нищо не приемаш на сериозно, нали? Никога. Виж го колко е сладък. Искаш ли да ти кажа сериозно какво пожелавам на Чарли? Да бъде щастлив. Да бъде много щастлив. Напрегнете ума си. Ева, едно русо и много хубавичко момиче. Как да не я помните? Миналата година тя учеше тук. Господине, обяснете ми точно какво искате да научите. Моля ви. Знам, че Ева Пачеко Ерго учи тук. Искам да разбера дали тя и онази Ева, която аз търся, са едно и също лице. Имате ли представа? Колко ученички възпитаваме тук? Тази имаше приятелка, казваше се Перла. Не ми казвайте, че не помните Перла. Все едно да забравиш преживяно земетресение. Перла. Може да е имало такова момиче. Сигурно не се сеща коя е, защото никога не го е наричала свиня или навлек. Наистина не мога да ви помогна. Извинете още веднъж. Сигурна ли сте, госпожице? И аз си мисля, че отдавна трябва да е в затвора. Но все пак... Разбира се, как да не съм сигурна. Никой не е питал за Ева. Още по-малко за теб. Но аз ги видях да говорят с Акариас. Бяха те двамата. Няма защо да идват в колежа, ако не е за да търсят нас. Перла, започваш да си внушаваш. Именно Сакариас ми каза, че двама мъже питали къде могат да наемат някакви филми и това беше всичко. Всичко ли? Мога ли да знам защо толкова разпитваш за тези хора? Защото не желая никой да разбива щастието на Ева. И по-специално единият от тях. Този кретен е по-смахнат от всички кретени. Извинете, че ви обезпокоих, госпожице Хелен. Моля те, братле, що за начин да се изгубят 40%? Това е като да продадеш акции на борсата и 5 минути по-късно, хоп, литват нагоре. Имам усещането, че този тип не излага. Но с каква цел? Кажи ми защо. Момичето просто е завършило училище и е изчезнало. Дано да е така, иначе ще ми провали годежа.
Сделката, казано по-точно. Не ставай глупав, моля те. Не съм глупав, братле, а искрен. Слушай, между приятелите не бива да има лъжи. Разбираш ли ме? Не бива. Знаеш ли, какво четох някъде, че непрекъснатото лъжене води до стрес? Така е. Не знам дали обичам Малвина или просто искам да я обичам. Може и да ти звучи странно, но единственото реално нещо в живота ми е един сън. И кой е сънят, скъпи ми Морфей? Да управлявам състоянието на рода Пачеко Ерго, да слея предприятията, да седя най-отгоре и да гледам доволно. Ето, това е мечтата ми, приятелю Данте. Мислиш ли, че е възможно? Да. Ще го направим възможно. Мръсник. Вас, мръсник. Мръсник. Извинявай. Преча ли? Не, скъпа. Заповядай. Какво и беше на Ибути, че имаше кисела физиономия? Не ми говори за тази малоумница. Какво искаш, Бланка? Да науча в коя стая ще спи момичето. Тази на Карлос, естествено. Тя и се полага, нали? Не знам. Мисля, че не е подходяща. Някак прекалено мъжка е. Да не искаш да я настаня в леглото си. Не, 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 нищо подобно. Но трябва да размислиш, Русалия. В крайна сметка, момичето е твоя внучка. Не я наричай моя внучка. Тя е натрапница. Омразата до никъде няма да те доведе. Никъде не искам да ходя. Искам да стоя тук, в моята къща. И няма да позволя на тази нахалница да ми я отнеме. Явно днес не можем да разговаряме. Но ще ти дам един съвет, Русалия. Заради здравето ти. Приеми неизбежното. Момичето ще дойде да живее тук и е наследница на твоя съпруг. Никой не може да промени това. Никога, никога няма да го приема. Дори да ми струва живота. Или още по-добре. Нейният. Не, господа. За съжаление ще ви кажа, че тази Ева, която търсите, завърши колежа и си замина. Но сигурно е оставила някакъв адрес, нали? Не. Нямаме навик да пазим адресите на завършилите девойки. Мисля, че Ева се канеше да учи в някакъв американски или европейски колеж. Наистина, не си спомням. Във всички случаи няма нищо общо с Ева Пачего Ерго. Нашата имаше гърбав нос. Носеше очила. Да, беше силно късогледа. Да. А другото момиче, Перла, бяха близки приятелки с Ева и може би тя ще... За Перла нито знам, нито искам да знам. Беше толкова недисциплинирана, че още се чудя как успя да завърши. Разбирам. Да. Благодаря, че ни отделихте от времето си. Моля ви. Ако желаете да ме питате нещо, моля. Разбира се. Какво ще правите до вечера? Данте. Довиждане. Довиждане. Какво искате? Същото, което питаха и теб. Адресът на Ева. Предполагам, че не си им го казала, нали? Разбира се, че не. За глупачка ли ме мислиш? Ела, хайде да е близай. Това е думът ми. Никак не е зле. Прилича на скромната ни виличка на морето. Я, не се надувай. С гадже като теб, как да не се надувам? Моля те, само да не се изпуснеш, че си и Пачеко Ерго.
Да, зная. Освен това, баба ми е Пачеко Ерго, баща ми не е. Моята фамилия е Баджо, като италианския футболист. Нищо не разбирам от футбол. Знам само, че те обичам. И аз. Татко, представям ти един приятел. Приятно ми е, господине. Аз съм Елиас Баджо. Само си загубихме времето. Ключовете, моля. Глупава загуба на време. А, Томас, чуй ме, Томас. Трябваше да ме оставиш аз да говоря с директорката. Щях да измъкна повече информация, пак можеш и да... Жената не знаеше нищо. Защо ще ни лъже? Именно защото е жена, Томас. Би трябвало да го знаеш. Жената е странно създание, което лъже по природа. Не говори глупости. Стягай багажа и да изчезваме. Томас, ами и почивката. Томас, чакай, моля те. Дали направихме добре, като оставихме Чарли? Перла, пак ли започваш? Вече ти казах, че Чарли е в сигурни ръце. След няколко дни ще дойдем да си го вземем. Не, не ми харесва. Не знам. Какво не ти харесва? Това пътуване. Не ме питай защо, но не ми харесва. Имам лошо предчувствие. Луда ли си? Това е най-важното пътуване в живота ни. Приближаваме се към истинско състояние. Говори в единствено число, моля те. Но защо? Нали всичко е наше? Всичко е твое. Аз съм ти близка приятелка. Много те обичам и те придружавам. Нищо повече. Хайде да сменим темата. Става ли? Вземи. Нагласи се малко. Да изглеждаш по-добре, когато пристигнем при баба ми. Въпреки, че тя няма да те види. Нито пък мен. Сляпа е. Какво става? Акумулаторът не зарежда. Е, точно сега ли? Ще опитам да запаля. Много ви моля. Е? За съжаление, няма да можем да продължим. Момичета, слизайте. Какво има? Проблем с колата и не можем да продължим. Какво значи това? Че бяхме до тук. Какво ще правим сега? Ще чакаме, докато я оправят. Няма да стоя тук. Не, не, да се връщаме в колежа. Не можем да се върнем в колежа. Няма да стоя тук и да чакам. Имам лошо предчувствие и искам да се върнем в колежа. Но това чудо не ще да тръгне. Уреждайте го както искате, Сакария, аз няма да стоя тук. Ваш проблем. Добре, де. Добре. Не ми се стои тук, страх ме. Сакариас няма акъл. Спрете! Господине, ще закарате ли две момичета? Ще минете ли покрай колежа Сан Мартин? Да, но първо трябва да се отклоня, за да закарам кокошките на чичо си. Няма проблем, изчакайте. Ще отида да взема момичетата. Добре. Много ви благодаря. Хайде, момичета. Хайде, по-бързо. Сакариас? Ръцете, ръцете. Хайде сега. Сакариас, нали ще докарате багажа ни в колежа? Разбира се. Ще ви чакаме там. Ще ви чакаме. Thank you.
Добър ден. Добър ден. Благодаря ви. Благодаря ви, господине. Много сте любезен. Помогнете на приятелката ми. Помощ! Помощ! Приятелката ми! Приятелката ми! Ева! Осми епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод – Луиза Топозян. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищолов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор – Борис Георгиев. Режисьор на дуплажа – Добромир Чочов.